Ако нямаш мотивация за най-елементарните неща в ежедневието си, това видео е за теб. Ще започна с нещо интересно, което може би ще шокира. Но липсата на мотивация не винаги е проблем с самата мотивация. Много често е сигнал, че психиката ти е претоварена. Забелязал ли си как преди е било възможно да свършиш 10 неща за деня, а сега отлагаш дори едно телефонно обаждане? Гледаш задачата, знаеш, че трябва да я свършиш, знаеш как да я направиш, но сякаш нещо вътре в теб е натиснало спирачката. Като психолог зная, че когато човек е под продължителен стрес, тревожност или емоционално изтощение, мозъкът започва да работи по различен начин. Намалява способността за концентрация, по-трудно взимаме решения, по-трудно започваме задачи, по-трудно изпитваме удоволствие от нещата, които преди са ни носили радост. И ето най-интересната част. Колкото повече чакаш да се почувстваш мотивиран, за да започнеш конкретна задача, толкова по-дълго можеш да останеш блокиран. Защото мотивацията много често не идва първа. Това, което е доказано, че работи на практика, е, че действието често идва преди мотивацията, а не обратното. Хората си мислят, ще започна, когато ми се прииска, но мозъкът не работи така. Започни с малки стъпки и желанието ще те последва. Затова, когато си блокирал, не започвай с задача, която ти отнема 1 час, а си постави задача за 10 на 20 минути. Не мисли за целият проблем, а го раздели на стъпка по стъпка. Не чакай да ти стане лесно. Направи нещо малко въпреки тежестта. Защото понякога най-голямата лъжа, която тревожният и изтощен мозък ти казва е не мога. А истината е следната. Не мога по начин, по който съм го правил до сега. И това са 2 различни неща. Запази това видео за моментите, в които започнеш да си мислиш, че си мразелив, а проблемът е тотално различен. Искам да те попитам и нещо друго. Кое е нещото, което си отлагал от седмици или дори от месеци, въпреки че знаеш колко е важно за теб? Напиши го с една дума в коментарите.